целият профил тук надолу се е напълнил с вода, тук всичко беше пълно с вода. Здравейте, започваме демонтаж на стара българска 3-камерна дограма, която ще подменим с дограма на Рехал Евро 70. Това е 5-камерна дограма с троенска по пакет. В цялата на тръци ще бъде новата дограма. Но искам първо да ви покажа, след като махнахме първия прозорец, на какво се натъкнахме. И тук преди малко имаше локва. Тя в момента се е изтекла, но мога да ви покажа какво намираме под прозореца. Това се получава, когато прозореца не е добре хидроизолиран. И тук години наред е влизало вода. Тая вода е таяла надолу по зида и е избивала като влага или като мухъл долу по стената или дори на долния етаж. Демонтираме и втория прозорец и показваме тук тази вода, тя беше доста повече, изтече от профила. В случая тук са пробити на ръка 3 дупчици с шестица бургия. Целият профил тук надолу се е напълнил с вода, тук всичко беше пълно с вода и тая вода изтича надолу в стената. Следете ни, за да видите крайния резултат.